Пловдив – град на 8000 години, който не спира да изненадва. Но знаехте ли, че в самото му сърце, сред водите на Марица, лежи джунгла, за която мнозина са забравили? А само на метри от нея се издига символът на българския бизнес. Днес правим бърз тегел през остров Адата и Международния панаир. Остров Адата – най-големият на Марица. Място, което днес прилича на декор от сериал за апокалипсиса. Но не винаги е било така. В миналото Адата е била любимо място за почивка на пловдивчани. Тук са се организирали пикници, имало е плажове и дори легендарни заведения. Знаехте ли, че през 20-те години на миналия век е имало планове тук да се построи мащабен увеселителен парк? Нещо като Пловдивски пратер. Днес Адата е убежище за биоразнообразие. Тук гнездят редки птици, а природата е превзела бетонните останки от миналото. Малко хора знаят, че островът е частна собственост, което прави бъдещето му една от най-големите енигми на Пловдив. Див, суров и мистериозен, това е Адата. Само на един хвърлей разстояние се намира коренно различен свят – Международният панаир Пловдив. Ако Адата е дивата природа, панаирът е индустриалното сърце на града. Всичко започва през далечната 1892 година като първо българско земеделско промишлено изложение. Представете си, тогава Пловдив е бил център на иновациите на Балканите. Тук за първи път българите виждат електрическо осветление и телефонна връзка. Контрастът е невероятен. От едната страна на моста имаме дива, недокосната природа, а от другата – бетон, стъкло и бизнес. Това е чарът на Пловдив – способността да събира несъвместими светове на едно място.